Здравейте, приятели! И днес продължаваме с мача от Европейското първенство за младежи до 21 години, чието домакини са две страни – Румъния и Грузия. Сега към двубоя Чехия-Англия. Интересен двубой. По принцип, чехите има с какво да се похвалят в тази възраст. Те са европейски шампиони от 2002 година. Имат доста участия. 9 само под наименованието Чехия, преди това и като Чехословакия. Англичаните също са два пъти европейски шампиони до 21 години, но доста далеч във времето през 1982 и 1984 година. Тук играе победа за Англия, като идеята е, че според мен англичаните сега в този си вид, защото имам наблюдения бегли върху този младежки национален отбор, те са доста по-добри от Чехия и според мен нищо чудно Англия да е един от фаворитите за спечелване на титлата. Германия срещу Израел. Европейско първенство за младежи до 21 години. Бундестима в тази си възраст е доста силен отбор. Той е актуалният шампион от 2021 година от последното европейско първенство. Преди това спечели титлата две европейски първенства по-рано през 2017, само през 2019 не успя, т.е. две титли от последните три европейски първенства. А общо Германия има три европейски титли. Знаете за каква производителност и за каква продуктивност говорим, когато има Германия в името, наистина там се работи на огромни темпове. Страхотно развитие в подрастващите бележат германците, не случайно след това стават наистина силни в мъжки национален отбор. Единица и под 3,5 гола тук. Много се надявам Германия да спре и да не вкара много повече голове, защото според мен победата е вън от съмнение. Една голяма, стара, изключителна класика. Франция и Италия на Европейското първенство за младежи до 21 години. И когато тези два национални отбора играят един срещу друг, независимо от възрастта на футболистите, било то юноши до 17, 19 или младежи, да не говорим пък за мъжките национални отбори, винаги е интересно, винаги има какво да се види, защото на практика тези подрастващи футболисти след няколко години ще се превърнат в водещи в не само страните си, а и в европейски мащаб. Тук Италия е рекордьор с 5 европейски титли, колкото има Испания, докато Франция има само една титла от далечната 1988 година. Играе голове в двете врати, само защото си мисля, че ще стане свидетели на супер сблъсък между Франция и Италия. Една права колонка с мачове от Европейското първенство за младежи до 21 години. Три двубоя съм събрал. Норвегия-Швейцария под 2,5 гола. Смятам тук, че ще станем свидетели на доста спорен двубой. Коефициентите на букмейкерите са почти еднакви, много сходни за знака, т.е. за 1x2 за крайен победител. Тук ми се струва наистина, че ще имаме Under. Германия и Израел, повтаря моята прогноза от сингъл прогнозата 1 и под 3,5 гола. И Франция и Италия гол е в двете врати, защото смея да твърде, че тази прогноза е доста вероятна. Така че тези три мача ни носят хубав коефициент край за правата колонка. Успех!